Уважаеми дами и господа, тук се намирам на инвалидно място за паркиране в момента, масово в планета Земя, като пешеходците и в стоп състояние без инвалидно място и за опцията, плюс дали си такъв и човек. Бех казал, аз съм човек, но системата в микро-макро-средни вълни с продължението, мозъка ми е изграден само от едни примери, които съм ги дал, пък съм отричал, но пък се съобразявам с тези пет примера. Отбранителна защита контра и пак отбранителна защита, наречено имам един пръст, обаче пръста, кой е пръста от ръката ми е друга тема, но не искам да влизам в подробности за смях. Но защо коментирам това нещо? Не знам. Но за микро-макро вълните, кмета с английски език, бях аз. Аз бях другия. С различни позиции, различни роли, длъжности. Но като водещ спрям новия кмет за компютъра, бих казал кое прозорство би по главата, че на мен ми неудобно с предходните два кмета преди госпожата с английски език, било доста неудобно за израстващо поколение относно късмета, социалното мислене и ученика по история спрямо. Ние сме вътре в бизнес блока, но каква длъжност вземаме, това е излишно за коментар. Както и като човек българи, с 5 резерви и на Патрица ДПС. Всичко добро!